Изминаха 7 дълги години от последната ни среща. Всеки ден се пита, страдам, защо ме напусна? Бяха ми казали, че най-добрите след войните са изпращани в Аутландс да защитават народа ми. Знам, че си там. Дали да те последвам? Преди зората при мен отново идват спомените. Спомени, които не мога да забравя. Поглъщат ме като мрачната бездна под мен. Сякаш беше вчера, денят, когато ме напусна. Тръгна без да кажеш нищо. И какво? Остави ме сама, с разбито сърце, търсеща. Още помня последните ти думи. Твърдото не е зависимо какво говоря, какво мисля, какво иска. За теб просто щях да си остана малкото момиче. Но вече не съм малка. Пропътувах толкова много, за да те намеря. Няма да се спра сега. Къде си? Къде си? При мен дойде стилно малко човече. Не разбрах какво ми говори, но знаех, че трябва да го последвам. Позовах се